Боя между ЦСКА и Летен ще си носи 48 обявяване. Съм Димитров, може би, както впечатление от мача. Ето въпрос за въпрос. Въпрос за въпрос това, да. Съпвайте, да, какво ти? Господин Димитров, защо вашия отбор днес загуби? Ми, защото първо не сме подготвени, това е видимо. Почти месец и половина не сме играли в футбол. Официален даж, да се избрах през този период, няма начин да не излезеш от лита. А като своите два, че ние бяхме в карантина 14 дена и реално сме тренирали само 2 дена, даже мислих, че трудно ще изкараме мач. Благодарено. Това е основната причина. Най-лошото, че в този период, който ни предстоят през 3 дена мачове, ние сме реално без подготовка. И ще не бъде много тежко и трудно. Някои от хората, от футболистите, прекараха доста тежко пандемията, т.е. карантината. И това се отрази на тяхното състояние кондиционно. Но не искам да звучи като оправдание, защото на всеки отбор може да се случи. При нас лошото е, че 14 човека изведнъж се разболяха. А конкретно за мача, може би нашия момент беше в началото на второто полувреме, когато в рамките на 7-8 минути имахме 3 положения, които пропуснахме. Можехме да се върнем в мача и не само да се върнем, да победим. Но пак казвам, че силите ни бяха до тук. И когато изтървеш положението, нормално психически да паднеш, да губиш уверено си на чувства. И след това е. Допуснахме отново гол статично изпълнение. Това е което не би трябвало да допускаме. Тренираме ги тези неща много, но е това проблем на нас. Сериозно. Добър въпрос, колега. Кога според вас отбора ще успее да превъзмогне тази липса на подготовка заради пандемията? Ще успеете ли да изглеждате по по-добър начин преди паузата за последните мачове? Най-лошото, че ние можем да тренираме, защото ние имаме мачо през 2-3 дни. Ние трябва само да възстановяваме да играем мачо. И затова и казвам, че изключително сложна е трудна ситуация. Ако имахме поне време, 10 дена да тренираме целия отбор, тогава нещата може да, така да се ангажираме да кажа нещо конкретно на отбор. Сега в момента е изключително сложно и трудно. Разчитаме само на волевия характер на футболистите и на техните морални волеви качества. Това е. Тежко не е, ти ще ни бъде трудно. Пак казвам, но не искам да звучи като оправдание, защото такива са обстоятелства, на всеки може да се случи. Жалко, че ние държахме дълго време без болни и заднъж 14 човека. Да не е точно преди най-важната ни серия, която предстои от тези 5 мача. Господин Димитров, може да видим от игра някои от футболистите, които станаха на резерва, скъпите явно те са в по-лошо в момента в функционално състояние от тези, които бяха извън групата в следващите мачове, тъй като пък и многото мачове за кратко време може би няма да е възможно да се възстановят. Всичко е възможно да кажа. Аз даже мислех някакви позиции постове да по 30 минути да играят хората, защото имам и около 5 човека, които са така тренирали постоянно, няма проблем. Останалите хора не са тренирали заобщо. И аз мислех на подобни позиции по 30 минути да здравя на футболисти само и само да поддържа някакъв игрови ритъм и някаква динамика да става. Възможно е, но тези хора, които не съм ги взимал от групата, също не са готови. Те са даже по-лошо в състояние, отколкото тези, които са в момента. Всичко е възможно. Смятате ли, че така стеклица лоши обстоятелства и за такъв дълъг период от време могат да променят глобално идеята на клуба за цялото първенство? Колко до колко би повлияло това? За мен е много повлияло, даже в момента. Изключително много, защото така това е серия, която ако ние бяхме в добро състояние, това функционално състояние, да сме тренирали, да сме играли както бяхме в началото на първенството, аз мисля, че ние можехме да излезем с често тези мачове и ги спечелим. Но в момента състояние, пак казвам, неща да звучи изобщо като оправдание. В момента състояние много ме притеснява, защото виждам, че тези момчета не са готови, не са подготвени. Дават максимум, което могат. Той. Мислите ли вече за селекцията през зимата и реално колко гордо и вече ще трябва да вземете, за да изглежда отбора по начин, който искате? Не мисля, но може би зимата няма да се ангажираме с допълнителна селекция, ще разчитаме на този състав, който е в момента. Аз вярвам в качество на тези момчета и се обидих, те са го показали. Просто ми казах, обстоятелствата тази година с тази пандемия го обърках изключително много нашите намерения, нашите виждания за отбора и за представянето на отбора, защото мисля, че щяхме да бъдем много, много по-различни състояния на това, което бяха днес.
Господин Петров, какво може да очакваме тогава от Берое като представяне срещу Лески, тъй като съперникът ви само след няколко дни е в подобно условно състояние, може би ще има само един мач повече от нас? Еми няма да бъдем в някакво цитущо състояние физическо, ще бъдем не по-различно от това, което сме в момента. Аз ви казах, че ние нямаме възможност да тренираме, след два дни не играем мач. Ние ще разчитаме на възстановяване някакво и на характера на футболиста си. Това е което му държа. Колеги, благодаря ви за вечерта.